Сестро Цеци! Сестро Цеци! Сестро Цеци, дръж! Вътре има писмо за тебе. Юн Летро, на френски. Какво търсиш? Парашутчето. Къде си ми го скрил? Кой е? Това ли? Ляни! Ама ти си го прочел. Аха. Ама ще отеме на френски и няма да ти кажа какво значи. Ляни! Чао! Чао! И чужди писма не се четат. Ляни, име за милиони. Ако искаш да знаеш, Любомир си е 100 пъти по-хубаво. Само че аз не се казвам Любомира сведения, а Леонид. При термопилите ли те раниха? Не, паднах от колело. Какви термопили? Че ти не знаеш ли кой е Леонид? Не. Леонид бил гръцки военачалник. Персите нападат гърците. Искали да минат през термопилите. Термопилите един проход. А Леонид не ги пускал. Тогава царят на персите погледна така и му казал: копията на моите войска ще засенчат слънцето, а вие сте шепа хора. На което Леонид му отвърнал: толкова по-добре. Тък му ще се бием на сянка. И той ли победил? Не, персите. Те били повече. Я, какво е това на раменете ти? Кое? То ти било главата. Такива и аз ги знам. Да, ама за съкровището на Карибското море не знаеш. Не знам. Какво съкровище? Такова, заради което човек си намира белята. Как се намира? Ами така. Абе ти черния пират не си ли я чел? Не. Разкажи ми я. Не може. Много е дълга. Още по-хубаво. Не може, търсиха те. Тогава утре след обяд. Може ли? Може. Добре. Дай малко дъвка. Довиждане. Чао. Хайде. Ей, малкия! У вас врати нямате ли? Така. Слушай, кути! Ето ми го куче. Затваряй. Браво, момче.
За пирати ли? Не, за друго. Хайде, разказвай. На 17 юли 1664 година един красив двумачтов кораб се люшкаше в малко заливче, скрито сред буйната растителност на Карибския бряг. Но това спокойствие беше само привидно. 3 часа по-късно той се носеше с издути от норд-веста платна. И ето, безшумен и ловък, един мургав малаец с нож между зъбите вече плуваше под вода към него. Верно ли? Пенджаб. Господи. Какво дали е вярно? Търпение де. Казвай, Роско. Всичко е верно. Екзекуцията е назначена за в други ден. Неделя в 12 часа на главния площад на Вера Крус. Бедният ми брат. Той очевидно е попаднал в коварната клопка на ония изверг, губернатор Алварец. И на другия ден слънцето освети лодката с малкия отряд, който трябваше да проникне през стените на Вера Крус, за да освободи брата на черния пират. Баща им бил благородник, но губернаторът на испанските колонии го мразил и го хвърлил да гние в затвора. Бащата умрял. Губернаторът успял да хване с коварство кораба на единия, на червения пират, и го осъдил на смърт. В отряда, освен познатите ни вече португалец и малаец, бяха включени още 3. Един роб на имен Гонго, който бил ужасно благодарен на черния пират, защото той го бил освободил от жестоките плантатори. Един дебел италянец. Той пък изпълнявал по съвместителство функциите на готвач и артилерист. И накрая холандски естественик Ван Лун, чиято мечта беше да лови един екземпляр от извънредно рядката пеперуда Кризоптера американа. И заради това беше решил да сподели волния корсарски живот. Какъв корсарски? Пирати и корсари са синоними. Ама ти не знаеш какво е синоним? Знам. Какво? Морски разбойници. Точно. И така. Капитане, закъсняваме. Да. Уф. Сега да имахме на коня. И ето ги, че стигнаха пред главните врати на Вера Крус. Гонго изпълзе безшумно напред. Абе, той е Нгонго. Името му като на нашия човек, бе. Гого, я си кажи името. Много. Това е. Я, Гого. Я бега да видиш какво има за второ.
Да, ама, нали аз... Айде. Айде, бе. Ей! Какво? Ти няма да слушаш. На тебе никой не ти разказва. Учи! Бре! И какво станало? И станало това, че зад зида се подало лицето на бившия роб. И после смъртоносния му сарбакан. Едно духване. Гонго! Пенджаб енигматично се усмихвал. И като се промъкнаха през градските врати, нашите смелчаци се спуснаха в подземието на един стар манастир на кармелитките. И тогава пред тях се открила огромна зала. И тя се оказала пълна с... Пълна с какво? Ами очевидно с драматично напрежение. Ей, не можете без публика вие. Я да видим сега. Добре. И това добре. Другаре, професор. Няма нужда. И това добре. Обади се Виолета. Не иска да те посетят. Че да ме посетят. И това добре. Днес ми харесваш. А то преди каквито ги драматизираше, ето това се иска. Останалото правим. Тия дни още една операцийка? Последна. Последна. Еми хубаво. Само, че без мен. Какво? Без мен казах. Няма смисъл. Не искам. Не мога повече, разбираш ли? Разбирам. Ама и ти разбери. Мъже сме. Добре. Добре. Знаем, Оливи. Ще ви боля още малко. Ама не се търпи. Никой не ми обръща внимание. Още нямам поставена диагноза. Един казва ишиаз, друг радикулит. Моля да ме пригледате. Вие лично. И освен това, бях помолил да ме преместят в друга стая. Тук мирише. Държат прозореца непрекъснато затворен. Сега е отворен. Ама сега! Вижте, споразумейте се. Сестра, по-болна има трохи. Но понеже... Няма понеже. Извинявайте. Няма да се местите. И какво станало после? Какво има, Пенджаб? Губернаторът ги бил изпреварил. Те свалили тялото, за да го погребат в морето по-пиратски. И това е. Е, как това е? Няма ли да му отмъстят? Сигурно ще му отмъстят. Само, че друг път. Ама да се закълне? Заклевам се.
пиратската си чест, в мрачното знаме на храбростта, че ще отмъстя на негодника алварец, че ще избия целия му род в отплата за смъртта на брат ми и баща ми и че ще унищожавам всички испански кораби. Ама той не бил ли испанец? Не, французин. И черният пират завърши своята тържествена клетва. Морски мъже, чухте ли моята клетва? Est-ce que vous avez entendu mon jurement solennel? Oui, mon capitaine. И миг след това огромната селва го покълна. Как го погълнала? Коя селва? Така се казва гората в Латинска Америка. Ти за какво го помисли? За змия? Хубава работа. Черният пират да се остави на една змия да го подълне. А ти знаеш ли какви бои има? Какви бои? Такива. 10 метра. Като ти се ловят, те удушават. Такива бои. Да, такива бои има. Така... Ами край на първа глава. Айде бягай. Утре пак, нали? Утре пак. Довиждане. Ама веднага след визитация. Какво ти е? Здрасти. Сега не може. Ама нали ми обеща? Дай. Обещах, но не съм в настроение. Хайде, дай. Чуваш ли, бе? Льони! Льони! Иди си поиграй пак, ела. Какво си направил? Нищо не си направил. Ти какво прави? Бях си в стаята. Добре. И докъде бехме стигнали? До... Дето селвата го погълна. Блата. Не селвата. Блата, бе. Esperanza, condudo, esperanza, caldudo, aiuto, esperanza! Какво значи есперанца? Така се казвал корабът. Надежда. Надежда за нашите и ужас за техните противници. Защото черният пират се превърнал в страшилище на Карибското море. Но един ден на кораба всичко изглеждаше напълно спокойно. Италянецът и Боско играеха барбут. Не Боско, Роско. Да, Роско. Но цялото това спокойствие беше лъжливо. Защото един въоръжен до зъби испански кораб се приближаваше към тях. В името на губернатора Алварец, кои сте вие? Фрегата! Плаваща от Ямайка за Гибралтар! С какъв товар? Черен пипер! Покажете черния си пипер, за да сме сигурни! Сега ще ви го покажем.
3 румба вдясно. На абордаж. После разказвай. И после ще направим един малък експеримент. Аз ще жума, ето така, а ти ще ми пипаш пръстите на краката. И аз ще познавам кой искаш ли. Да. Сега и него кара. Хайде, съгласен ли си? Да. Хайде. Гледаш? Този кой? Палец. Познах. Хайде още един път. Пак палец. Познаваш. Видя ли? Хайде сега. Хайде сега. Познавам, че лъжеш. Я погледни. И първи път ли не познах? Те питаме. Първи път ли не познах? Те питам, бе! Отменям абордажа. Ще отменя се абордажа. Какво ти е виновно, детето? Защо сте така смешни? Смешни ли? О. Ей! Я го разкажа това дете от тук. Човек не може да се почина от вас. Дър. Каква ви стана? Ама... Да не твоя стаята, бе. Слизай веднага от кравата. Театър ще ми разиграват. Дайте го строя! Чекайте го взема! Айде, Ванка! Ванка! Келеш с келеш такъв. Хубава работа. Нали сме пирати? Да. Остави го малко си пада, губернатор. Слушай да видиш какво е станало по-нататък. Руско, не ме ли помниш? Шефе! Какво направи, бе? И така, с ослепителна победа, завършил жестокия бой. Това бяха последните мигове от живота на най-ценния бисер от флотата на Алварец. Опразнили го до шушка
и вечна му памет. Но в този момент на стълбата, която водила от луксозните каюти на испанския кораб, се появило очарователно видение. От дивен чар, о нежна красота, о неизброими удоволствия. Ама защо пак с маска? Защото трябвало да крие очарователното видение своята самоличност. С мъжествена походка той се приближил до знатната дама и казал, че пиратите, макар и извън закона, са подвластни на законите на женската красота. Стилите! Ей, верно бе! Мадре мия! Санта Мадона! О, Дио мио! Слава Богу, избегнали страшната опасност благодарение на провидението. Да, благодарение на провидението. Добре, на теб. И очарован от хубостта на благородната си пленница, черният пират и казал, че с радост би я свалил на първото пристанище, но че, уви, тя е пленница на целия екипаж и той може само да я покани на вечеря в своята каюта, за да я свали там. Да ви поканя на вечеря в моята каюта, като при това ви дам тържествен обед. Как вечерях им обед? Обед, не обяд. Клетва. Клетва, бе. Ако не търсех друга пеперуда, Но кой сте вие, господине? По независещи от мен причини не мога да ви разкрия кой съм. Мога само да ви кажа, че вие говорите с този, когото наричат черния пират. Страшилището на южните морета. Уй. А мога ли да узнае вашето име? Аз съм сестра Цецилия. Доскоро до Кеса би разкара. Не е честно. Кое не е честно? Ти си го прочел. Нищо не съм прочел. Цецили, колкото си искаш, случайно съвпадение. Да, колкото си искаш. Ти знаеш ли каква е красива? Добре, тогава защо се сърдиш? Тото се подиграваш, би разкара. Сега. Що ме случайно? Защо казваш сестра? Защото се готвила да отиде в манастир. Да, ама и да си го прочел, нищо не си разбрал. От кое? Писмото в парашютчето. Вярно. Значи учим френски, а? Да, А буквите знаеш ли? знам ги. Извинявай. Тази буква коя е? Б. А тази? А, като българската. Р. Браво, бе. Значи ги знаеш, а? А какво да правим с оркестър? Ако искаш да изменим името. Не искам. И пред очите му се разкрила строгата хубост на една бъдеща кармелитка. Само че знаеш ли какво? Какво? Дали не можеш да ми направиш ти една услуга, а? Понеже не мога да спя и не мога да си спомня добре романа. Нали усети? И ми трябват едни ампулки. Като в тая кутийка. Да пише и това. Ще го намериш в шкафа на сестрите. Щом знаеш френските букви, а?
Ама защо не си поискаш сам? Абе, сестрата не ме обича. Нали видя трохите? Ама как сам можеш да се отровиш? Бъсте. Ние за пирати говорим, а ти... Не ме е бъс. Ага, не те е пъс. Не, че ме е страх, но нямам кораж. Ако можех да мръдна, сам щях да си ги взема. Пушиш. Нали сме приятели? Щом сме приятели, защо го слушаш, оне, а? Кой го слуша? Слушай сега, аз на тебе да ти разкажа нещо. Един индианец трябвало да върже 11 коня на 10 кола. Отначало вързал на първия кол 2 коня. Третия кон на втория кол, на третия, четвъртия, петия, шестия, седмия, осмия, деветия, десетия. Останало един кол, свободен. Тогава взема единия кон от първия кол, където били вързани 2, и го връзва тук. И така, 11 коня на 10 кола. Шестия, седмия, осмия, деветия им останал един кол. Взел от първият, където били 2 коня, и го вързал на последния. И станали 11 коня на 10 кола. А за какво ти пратих? Ама аз... Там беше заключено. Върви си. Върви си. Ама утре ще ми разказваш, нали? Махай се, бе! Добър ден. Леони, веднага горе. Ама сестро Цеци. Тръгвай да по цял ден да гоним. Само 10 минути, сестра. Тъкмо нещо си разказваме. Знаем за какво си разказвате. Само, че го учите на лошо. Всички горе са станали пирати и актьори като вас. Виж, това е лошо. Ако всички станат като мене... Моля, виждали сме ви, не дайте да скромничите. Кой скромнич? Особено в трамвай желание. Този трамвай не спря на моята спирка. Остана ми само желанието. Ами защо? Аз ви помня. Вие, нали... Един път замествах. Значи точно тогава съм била. Истинско удоволствие беше за мене да ви гледам. За нас не по-малко. Нали, бе, Леони? Какво за вас? Ами да ви гледаме. А, Леони? Да. И за нас, да. Виждате ли, пак го учите на лошо. Лошо ли? Нали е красиво? Да. А ти наистина ли си артист? Такова нещо. А от какво си болен? И аз паднах. От колело? Не, от по-високо. Аз от колело, като играех. И аз като играх. Ще разказвам ли? Да. Беше една от тези южни нощи, в които знойният полъх на тропика кара кръвта и на най-хладния да заври. Тя пожела да узнае неговата тайна. И той разкри всичко, освен
името на злодея Алварец. А когато спомена за своя брат, внезапно мъртво вълнение разклати силно кораба. Лошо ли му станало? Как може на черния пират да му стане лошо? Защото с майка, като бяхме бълчик, Абе ти какво си е майката майка? Женчо, ти баща нямаш ли? Искам да кажа, че ти можеш да си повръщаш колкото си искаш. Ама на черния пират не му прилича. Нали искаш да си черния пират? аз съм малък. Ти ще бъдеш. Кой аз? Приличам ли ти на пират? Приличаш ми. Абе, като го стегнат курсета, това ще му бъде вместо броня. Ай, го. Пиратите нямат брони, ако искаш да знаеш. И вас никой не ви пита. Не пита, ама... Какво ама? Да не мислиш, че ме е страх от тебе? Просто так. Какво каза? Нищо. Нищо ли? Аз на тебе... Повече не се стъпя от тук. Ясно ли? Какво ти е направил чак пък толкова детето? Мълчи ти. Да, ще мълча. Да не съм могъл. Мълчи ти, казвам. Иначе няма разказ. Добре, няма. Леони. Абе, не ставам аз за пират. Защо? Наушки му. Не за това. Апандисита нещо ме наболява и... Пират с апандисит. И мен ме наболява. Още по-добре, ще ни бъде парола. Добре. Ще си правиме и така. Буквата. Так му ще се разпознаваме. Само, че Цецилия, да не се сърдим после. Няма. Добре. Мадам, човек не може да разкрива сърцето си, когато държи укрит своя образ. Положението е такова, че колкото и това мое чувство да ви се вижда внезапно, аз ви обичам. Сам пленен от вас. Аз не мога да ви държа в плен. Господине, вие мислихте, че сте ме пленили, но всъщност сте моя освободител. Баща ми беше решил да ме затвори в манастир. О! Но лишеният от някои други земни радости живот на монахините е чужд за мой нрав. О, Господи! Не можех да не се подчиня на бащината воля, но докато съм ваша пленница... Останете такава за цял живот. И коленичил, той постави върху изящния пръст своя фамилен пръстен с герб и мото. Тинтири минтири. Пак се подиграваш. А мога ли да узная вашето име, спасителю мой? Да, госпожо. Аз съм английски граф, който... Ама нали си френски? Ама нали бяхте французи? О, бях, но вече не съм. Аз нарочно се представях за французин, за да не преследват моите близки. Аз съм английски граф и моето име е Дъглас Фербанкс. Цецилия Фербанкс. Няма да звучи зле. Yes. Ама няма се целувате. Чакай, сега ние с тебе говорихме ли си нещо или? Говорихме си. Само, че, драги Леониде, ти май си прав. Тия малки удоволствия в бъдеще... Какво ти стана? Нищо.
романи си имаш. И се е подигравал на една от санитарките. Как така си се подиграва? Не само аз. Ти знаеш ли колко смешно говореше и викаше? Каква е тая ной на уста? Добре, какво да пише на баща ти? Нищо. Айде. Да, а той в хотела, докато се оправи с костюма. Тича по круазет, вика на входа. Моя делегацион. Донеси ли си тефтерчето? Да, но ме е срам. Първа ученичка в класа. Нека ти види бележките. Нека види и тебе. Ама не ми е удобно, бе, татко. Няма нищо неудобно. Разбираш ли? Той вече ми е обещал. Като ти е обещал, защо тогава? Защо? Заповядай. Това е нашия Льоня. Ние с него сме пирати. Пирати. Хайде сега, вземи си едно. Така. Благодаря. Аз те познавам. Ти си състезател. Аз те видях на ралито по телевизията. Айде, бе. Добър ден. Айде, Зетко, понеже с кола съм, не мога да сколасам. То горе-долу те се получавам. Чакай. Ела да запозная с жив шампион, състезател. Обърни се. Обърни се. Защо си му взел леглото? Какво? Голяма работа. Да, такива ви допадат на вас. Като забравяш, че бяхте приятели. Не съм аз виновен, че е паднал. Хайде. Когато правя тази идиотска гримаса, Няма как, ще трябва още малко да се преструваш. повече не мога. Изборът беше твой. Или ще хвъркаш с него, или ще ходиш по земята с вносни обувки. Мой човек. Знаеш ли, нещо днеска не съм в настроение. Добре, може и да не си разказвам. Тук так е хубаво. Той си няма пък чешма. Заповядай. Заповядай ти. Ако позволиш, за гостите. Бомба си. Само, че ще ми трябва още няколко, понеже другите ги изпих. Ти нали усети как ми си оправи паметта? Да, Лесно ли ги взе? като нищо. Ключа беше в една престилка. Ама ти не си ги изпил. Тези са други. Не са други. Опитвам се дали мога без тях, но май не мога. Какво ти донесе баща ти? Автомобилче. Ама защо ги събираш? За колекция. А защо каза, че паметта ти се е била оправила? И че били други? Чакай сега. Ти ще донесеш ли автомобилчето да го видим или няма да го донесеш? Ще го донеса. Еми, хайде.
Айде. Айде, тръгвайте. Довиждане. Чао. Не оставяйте майка си сама. Ето я. Кой ти я донесе? Баща ми. Да видя. Я да видя и аз, за какво ти взе парите оная тарикатка? Пластмаса. И какво? Буклук. Дай си ми количката. Няма. Дай ми я. Няма да ти я видял си ме. Няма да ти я дам. Не си ме Няма. видял. Ей! От баща ми. Кога е го ти? Ама татко ми даде парите. Айде, сега ще се лъжим. Аз те гледам такъв един... И си викаме, това те не знае ли да се смее? А то защо било? И какво, като не живеят заедно? Няма нищо срамно. Да, ама децата в училище... Децата в училище. И аз не живея заедно, ама пак се обичам. Ама ти женен ли си? Бях. И после майка ти нали работи? Да. В тотото. Тотото, сериозно. Ама ти си бил голяма работа. Аз бях взел още една, ама седнах върху нея. Не си ли наряза дупето? Не. Само се намокри. Аз ще ти донеса още. Знаеш ли, май няма да ми трябват повече. Знам. Ти само така казваш. Не, наистина. Ще продължаваме или напротив? Ще продължаваме? Добре. 3 дни по-късно събитията се развиха по неочакван начин. На палубата на Есперанца било тихо и спокойно. Аталанте! Господи! Ами черни пирати до кеста? Ами те не могли, защото... И как не могли? Така, не могли. И след кратка борба... Другарю Костов на телефона. Какво след кратка борба? След кратка борба, бившите пленници, драги ми Леониде, понеже били повече, станали господари на кораба. И ето барабаните замлъкнали и само свистенето на Норд-Веста. И злобният трикрясък на лешоядните албатроси подчертавали тишината преди екзекуцията. Ерокаре мио, ерокаре мио, adiós ya feo, care mio, mare mia ya solo, eure o mi mama dao, mare mia ya solo. Черна Луцина, затваряй си устата!
Не сте ли вие Хендрик Ван Лун? Да, аз съм. Членът на Холандската кралска академия на науките. Да, аз. Да. Вие сте свободен. Отвържете го. Момент. Не сте ли вие адмирал Алфонсо Перейра де Моренас и Галфон? Да, аз съм. Покорителят на Гваделупа. Да, той, същият. Тогава ви плюя в мръсната му цуна. Добре иде, Хендрик! И настъпи последният миг. Само главният канонир знаеше, че третото оръдие, откакто беше излято, не бе гръмнало нито веднъж. И тогава ги спасили? Кой? Синът му. Да. От първия му брак. Добре. И в този момент... Татко, дръж. Никой да не мърда! Бягай, режи. Факлите в морето! За 3 секунди нашите приятели бяха свободни, а бившите им мъчители стояха разтреперани пред тях. За 100-тен път рухна надеждата на Алварец. Кому дължаха всичко това? Благодаря ти, сеньорито. Тъкмо на време, синко. Сега сме квит. Аз ти дадох живот, а ти почти върна моя и на всички тук. Само, че колко пъти съм ти казвал да не си играй с пълни пистолети? Но те са празни, татко. И кога се мъсна в трюма? Саутхамптън ли? Не, в Бристол, татко. Все тая. И ако не се лъже, Роско или някой друг от тия нехрани майкоци, ти е носил тайно храна и вода, нали? Те се редуваха, татко. И Роско. Хайде. И Пенджаб. И Хенрик. И най-много Луиджи. Ами аз? Какво ти? Моят човек, Гонго. Той е негър. И как негър? Е така. И да. Един ден на кораба се появи не друг, а самия вожд на плешивите глави. Аз мисля, че трябва да го приветстваме. И приемам за член на екипаж. Нали, Леон? Да. Защото има известна есперанца и за него. Има. Седящия стар бик казва, че неговото племе, което преди ни е изпратило цвилищите коне, сега праща самия него да помага на черния пират и неговите хора срещу накъдрените яки. О, и освен това, той може да обясни как се връзват 11 коня за 10 кола. Олала, извънредно полезно.
черният пират приема помощта на седящия бизон, а също така обяснението за конете и коловете. Той пита само, не са ли минали много луни, откак седящия бизон е огласил за пръв път вигвама на своята уважаема майка. Абе, Гонго, на тая Цецилия големи ли били циците? Остави го. Я ги почерпи, докато не са ни усетили. Чашата, да? Не, Гонго не пие. От алкохола нищо няма да му разбира. И пак ще се изкривите. Браво си. Аз му плюх в чашата. На кого? На овареца. И ще си спомниш ли за мен? Аз пак ще дойда. Непременно. Ако караш пак без ръце, Аз ти знам телефона. Така ли? И откъде? Не е важно. 70 24 48. Какво става? А? Да прави каквото ще. Чуп каналкия. Като е старшата. Абе аз да не съм пазачка тука. Някой ако реши да се трови, ние ли ще го спрем? Ключа го знаят всички. Защо трябва само аз да отговарям? Била ги броила. Броила, ама защото и изнася сега така да казва. Гери ще ми вдига. Няма да докладва. Ще видиш. И да докладва. Няма да седна да плача я. Дай деветката. Още един кос. Ма тя знаеш ли как плаче? Щом като обичаш нея повече. Да, ма тя каза, че някой може да се отрови. Какво? Ти сега ме хвърли в оркестъра за втори път. И ти си се оплашила. Не съм. Понеже защото ти каза, че ампулсите ти стигали. А сега, понеже защото казвам друго. Дай, кос. Можем да ги чакаме повече. Време за губене няма. Тогава сами! Барутите на привършване златно нямат. А ония съндък. Рано е. Ще има да ни се смея от двореца на подло куче алварец. Е как? Нали ще чуе? Кой? Тя, до кесата. Какво ще чуе? За алварец. Ето какво от това? Нали има дъщеря? Дъщеря ли? Е ти откъде знаеш? Знам. Дъщеря му е. Винаги е така. Не. Аз сега какво ще правим? Алварец?
Ти каза Алварец? Да, мила. Губернаторът Алварец е онзи мой заклет враг, за когото ти говорих. И мой роден баща. Не сега е в тасък, ме. Стани. Иди на 20 крачки от тук, където има една много добра тоалетна. Ама не се шегувай. Не се шегувам, на теб горе изчезвай по-бързо. Но беше късно за каквото и да е било. Събитията се развиха с мълниеносна бързина. Дъглас, искам да те гледам до последния си дъх. Прости, Дъглас! Но, о, радост! Тя била жива. Медальонът ти я спасил. Куршумът се ударил за щастие точно в него и... Ти не си дъщеря на подлия губернатор Алварец. Той те откъсна от мен, за да ме лиши от наследница. Поради липса на време не мога да ти кажа кой съм. Но дано истината те направи щастлива. Баща ти. Сега, мила, нищо не може да ни раздели. Може ли? Стига де! Гордостта на моята армада, двата галеона, Санктисима Тринидад и Хиспано Суиза, първия онзи ден го извадиха от строя. Как е майката? И тя е нещо разтревожена. Никой не може. Къде има жати? На състезание, татко. Никой не може да ти отнеме. Косе, още един. Още един. Дай сега тук, да. Но и нашите били закъсали. Злато. Злато. Ето какво им трябвало. Трябва да го отворим, той е мърляв съндък. Не може. Поверенният от индианските племена, наследници на инките. Можем да го отворим само след деня на змията, по техния календар. Разбрали? Мингот! Господи! Гасениците ми изяли са най-важната част от календара. Аз ги бях оставил на сигурно място. Вместо докати до кеси. Нещо да сте забелязали, Валон? Не, какво? Че ви говоря на ви. Простено да ти е. Все ще се оправим някакси. Ела насам, холандецо. Ела насам, ловецо на въздушни мечти.
Едно приятелство. Днешно време. Струва много повече от всички съкровища на този свят. И нека чуе той, който те е пратил повторно моя отговор. Кажи му да ми довърши първо. И тогава да продава костите ми. О, Боже! Шегува ли се с нас? Или не знае, че кожа на жив лъв не се продава? Защото случвало се ловецът в гората да остане. Да! Кажи му, че сме бойци за делник. Не за празник. Изцапани са ярките ни дрехи от трудни преходи в кал и в дъжд. Разпасани сме външно, но кълна се. И той това след час ще разбере. Сърцата ни са стегнати добре. Да, той кажи на своя конетабъл. Малко само. Ама тук не може, бе. Моля те. Пъничко, моля те. А този колоездач? Добре, тези дни ще го изписваме. О, и от чега разбира. Защо тия дни? Що ме добре? Още утре, а? Абе, ти пак. Остави на мене. Аз знам кога и на кого да се обадя. Но все пак това, че е пълна отличничка, сигурно има значение. Има грънци. Им да ти кажа една новина, но няма ти я кажа. Не е за това. А за какво? Няма да ти кажа. Първо ще ми разкажеш всичко до края. До края има много. Ама няма кога. Сега не може. Тогава ще излеза. За малко. Разбрал си ония път. Голяма работа. Сега ще разказваш, нали? Аз ще ви дам моите скъпоценности. Само моята огърлица струва... Няма да я взема. Thank you, Сайси. Но родът Фербанкс никога не е приемал дарове от дами. Не за това, не я искам. Как не искаш? Да участва. Защо? Не му е дъщеря, нали се разбрахме? Не за това. Защото тя с един болен. Прав си. Жена на борда носи нещастие. Може и без тях. И без изкуство може. И без всичко може. Значи оставяме я. Да. Защо, Дъглас? На кого ме оставиш, Дъглас? Макар че май тя ни остави. Сега. Кой сега? Дай десятката. Кос. На изгрев слънце двете групи едновременно. Защото без кръв явно няма да мине. Защото ние явно сме първата великолепна седморка. Ами аз? Ти ще каниш пемунката и папагала. Избирай. Браво, Леони!
Понякога си мисля, че човек до 10 години е в най-добрата си форма. Най-човек, разбираш ли? И после започва да се разваля. Pescados! Pescado! Pescado, pescado, señor, pescado, pescado. Aquí, aquí. Ahora vamos a venir, sí, señor, sí, señor, capitano, sí. Un momento, señor, sí, un momento, sí, sí. Sí, sí, ¿te gusta? ¿No te gusta? Bueno. Sí, una otra, sí, mira. Mira aquí, mira, un poco, mira aquí, mira, un momento, mira, bueno, mira. Fine Spiritus Sancti. Amen. Caramba! E сега ни се... Мátalo, Diego! Diego, mátalo! Diego! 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 Ризоптера американо. Ама наистина ли умрял? Не, на ушки. Айде за Бог да прости. И започна една атака, майката си трака. С брони и шлемове, с алебарди и с аркебузи. Какви бузи? С ярки, с много ярки бузи. Били пияни, бе, защото за кораж... Да, ме ти... Беше дошъл редът на Роско. Махай се! Чуваш ли? El toro ha sentato! Indiano! Cuidado! Ha sentato! Роско! Тихи, Роско, побързай! И макар, че бизонът бил вече смъртно ранен и издъхвал, той не можел да го остави. Плюе ви на униформите на мръсните мучени. Щяхте да ме хванете за...
Но не можех да оставя той Гого. Хайде, стреляйте! За Роско добре ще ви платят! Кой си е пуснал тук душата, бе? Ти ли, бе, предля? Не съм. Как те е срам? Не си, бе, не усещам ли аз? Нищо не усещаш. Само измислиш. Барути му от тука. Барути му от тука. Ама и ние сме готови за нападение, нали, Гонго? Готови сме. Готови сме. Я, бе, Гонго, зареди първо ради. Насочи го към тая трапаранца. Огън! Яйца, бе! Слушай, ти знаеш какво си? Няма, слушай, няма, знаеш ли. Ние сме откъде испанците. Нали, Гонго? Да. Колко ултиматуми направихме? Гого, я зареди второто радие. Гого. Гого! Огън! Браво, Гого! Голям артилерист си! Видяхме им сметката! Ама и той ли? И той. Всички. Заради приятелството. Дето толкова дефицитно. Ако ще плачем, да плачем, нали? Като не съм ги изиграл, ще ги измра всички. Айде нагоре. Нагоре? Трябва да бързат нагоре, защото единствен шанс бил да пленят губернатора. Ама защо? Той предал ли се? Не ти харесва? Не ми харесва. Buenos días! Санчо Панса! На него не му харесва. Добре. Добре. Ама защо и него? Защото е роман. Роман? Що? Защото ако не беше роман, ще се чупи, нали? Ама трябва ли, бе, люди? Трябва ли? Докато си всички, а после кога не знам кой там като хлебарки. Живи ги искам! Живи! Не спирай. Не спирай.
Abaco, cinese, abaco! Гуерко, а горове завер! Останали само трима. Моя милост, сине мой, и верния Пенджаб. Но, както винаги има едно но. Детенео! Bueno! Детенео! Abajo! Abajo, cinese! Abajo! Пенджаб! Ама кинга! Нго! Което значило на малайски. С Богом, приятели. Майде ми! Намерете ги! Искам ги тука! Горе! Живи! Тук сме. Живи! Хиляда 655. 1645. Негодник. Но алварецът обаче умееше да се стражава. Джудже. Алкохолик! Алкохолик, бе, свиня! Раздарник! Миманс! Не предполагах, че един Фербанкс ще прилага такива хватки. Също един болен от радикулит ли е? Нещаст ли? Симулант! О, кой е симулант? Ишамаси! Кой? Аз? Да. Ама съм... Уй! Ами защото този твой пират, Гораря Търмопилски, е всъщност един пъзлювен, един егоист и един синоним. Защо? Защото никакъв обед не е бил дал. Не, той е дал обед. Ама всъщност само се е пъчал. Изобщо бил един предател, бе. Невярно! Един капитулант! И никакъв баща не му е бил. Баща му е бил! И когато се появил алварец, той хвърля шпагата си и пълна на колене. Невярно, измислиш, напил си Саид! И му казал, това момче ти пли в чашата. И краде на пули. Ама той е добър. Да, добър. Много знаеш ти какво е добър. Много му пука на него за всичко. Есперанц. Есперанц.
И ще трябва да го позадържим още. Щом не помни? Не помни, значи, а? Това може да си го запазиш за знаме. Ай сега, слез. Къде са му пантовките? А за опазване на медикаментите ще си поговорим после. Има правилник. И колко ампули му занесе? Нищо не съм му занесъл. Добре, да, ама колко? Само 10. Какво? Какво говориш ти, бе, човек? Може да спи. Нищо. Събуди го. И как падна? Къде падна? Ами като се присегнах, понеже исках да си взема още, столчето зад и аз стран. И ти дран? И сега как си? Ами те каза, че имам комоцио, ама аз нямам. Понеже не си спомням. Какво не си спомняш? Как съм паднал? И как не си спомняш? Ама аз на тях казвам, че не си спомням. Как не разбираш? Разбирам. Почвам да разбирам. Те искаха да издам тайната ни, но аз не я издадох. Само на приятелите. Кой приятел? Професора? Той нали от нашите? Нашите. Той ли ти даде това? Да. Искам да си направя пиратско знаме, само че няма кости отдолу. Трябва да си сложиш така ръцете. Так, когато те снимат. Ще ми разказваш ли? И как? Иска ли питане? Понеже не ти донесох ампулките. Ампулите? Ампулите? Акулите. Ти, пак ли се домъкна тук, а? Аз на тебе, колко пъти ти казах, бе, копеле с копеле, ненно. Дали идваш? Чакай ръката. Аз и другата ръка ще щупя. Колко пъти ти казах, бе, копеле с копеле. Да не стъпваш повече в стаята. Да не се мъкнеш тук. Ама копеле. Ти си глобям. Айде. Слушай, втори път ако дойде, краката му ще щупя, ясно ли е? Ти ме питаш. Какво абордаж, нали? Не, пси! Пусти ти казвам! Не си играй! Пусти остана! Пусти!